И здравейте хора, аз съм LFBG и днес ще играем на Before the Truth, което е игра в Roblox. Само да кажа, човека според мен много добре се справи, защото играта е изключително добра. За Roblox Game все пак. И да, абонирайте се, лайкнете и да започваме. Аз какво съм? Ти си гест. Ти ще играеш с мен. Моля, introduce yourself. Аз съм Митко Костадинов и може да се абонирате за моя канал долу в описанието, ще има линк. Айде сега да ходим. Да. Значи се опитахме да снимаме още един преди още днес, само че нейният OBS реши да бъгни и тя не го е настроила. Между другото, аз трябва да ти спра да ти споделям. Айде. Играта не се чуваше. Защото що да беше много забавно. Айде. Чакай, не разгледахме картата. И без има хора. Да, вътре има хора. Да, тук това е бейсмент, тук може да донейтвам, аз съм един добър човек и няма, има чаптър 2, ние влезнахме в чаптър 1. Айде. Нагоре не може да се качваме, колкото и да исках. Ако искате чаптър 2, пишете в описанието. Аз обработвам видеа безплатно. Ако искате безплатно обработване на видеа. Не, скочи, може да скачи горе. Може би. Скачи. Ела тука. Аз съм си качвал. Ще има линк към Gmail. Що ли че? Моя Gmail да пишете на лично. Човеко, ASD ги няма изцяло. Shift го няма изцяло. Shift в контрол. Shift почти го няма, спейса се изтрива. Трябва да си взема нова клавиатура. И пълно за изтриване и той е почна да си. О, сега разбирам. Добре. Виж, аз бъгнах стената. Чакай, аз трябваше да се увеличи звука. На 4. После ще сменя. Евентуално. Ако се взимам нов екран, този, който в момента ползвам, който е 18 инча и е доста мъничък, ще го ползвам като за втория екран, ще ми е полезен. Доста. И малките монитори за това са направени. Но се тая. Аз играя на него, буквално. На 18 инча аз играя. This horror game which makes an anxiety. Може да спрете да го проверите, да го прочетете аз пък. The following context. Дори не го прочетох, нищо. Да, може да спрете да го прочетете. Вижте това колко готино е направено. Before the truth. Не е Before the truth, а е Before truth. Същото. Не, баш същото на друго. Made by John... Много добре. Jumps. Аз го наричам Jumps. Jumps. Той човек, това всичкото, което виждате са игри, които той е направил. Като не знам, обаче тази игра е изключително добра направена и като гледам до нея има още, които са изглеждат добре, тъй че може и тях да пробваме, ако ги намерим. И игрите са много добре направени, браво човека. И човека постоянно гледам към вратата ми, защото съм сам вкъщи. Чувам някакво тропане от тавана. Той и аз бях така. И сега като го спомена се радвам, че си... Защото ние първия път като снимахме беше вечерта. И тогава беше бахти викането. David informed us that his daughter and wife were both found missing when he got home from work. There were, however, blood stains on the living room floor and along the hallway on the second Елфче, floor. кажи нещо. The case is initially listed as mysterious disappearance or murder. Чувам те тук за Police това. investigate. Защото съм далеч от микрофона и говоря тихо. Нека да се мре. Така да се блъсне в скалата, вече весто и ще умрем. I hope my mission today won't be difficult.
Mission today won't be difficult. I hope it will go smoothly. Между другото, миналия път ни отне 1 час, сега да ни отнеме около 40 минути. Спидран. Ма първо трябва да ги разкараме. Трябва да разкараш код, да се въртим като луди глави. Да. Tips. Key can open doors with keyholes. Put key exactly in the keyholes to open locked doors. Казах ти миналия път. Do not turn off home. You may miss something important. Не съм го изключил звука, айде да почваме. Ето казах ти, че трябва точно, ама точно в дупката си едно отключваш, точно като в реалния живот врата. А не в посредата на вратата да се отключи. Не можем да клякаме, можем да изключваме фенерче. Единственото, което ме дразни в тази игра, че не мога да скачам, обаче мога да се катеря. На неща, които по принцип трябва да се скочи. Но това е много добра физика. Аз взех ключ, между другото. На дървото беше, както винаги. Как се очаква да влезе? И това е кишата, през прозорците не могат да се виждат и тук е заключено като за едно войната е минало и сега той трябва да отключи тук. Exactly in the hole to open that shitty door. Сега аз тук си изкарах къла, затова няма да си затова ще съм първа, не? Тук трябваше да го отключим, не? Ето тези штори си изкараха къла миналия път. Тук няма нищо да е отворено, както винаги. Е тук. Не, тук беше отключено. Батрум? Батрум е. Има нещо. И как го взе? Хе. Не, че беше... знаем кода вече. Не знаем всичко, ама. Кода е за тук. Идвай. Чеки. Аз помня как беше и той код тук. Кода беше... Пробвам ли? Ди нещо си. Не 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 1. Как бе? 1, 2, 3, 1. Сега гледаш хората. А? Изтръпнах. Пая капак ми скочи на главата и това го забравих. Може би хората са умни и са променили кода. Може. Или просто трябва да имаме всичко, че трябва да стигнем до тук, че да може да ги използваме. Ела тук аз отключих. Ей, nothing happened. Да, променене. Така, първо е washroom. Washroom-а е... Да, те го променят. Ей, хората са умни. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Така ли? Не, 3, 1, 2, 3. Миналия път беше 3 кодово в това, не е честно. Не, пак беше 4, беше 1, 2, 3, 1. Ма беше по-лесно. Сега е 3, 1, 2, 3. Тая врата, както винаги знае. 3. Знае, това е от миналото видео, дето така стана таковано. Си знаеш, че тук ще има врата, защото като гледах, защото просто видях кръвта и свикам това, ако не е врата, аз съм идиот. Обаче не забелязах това, нито това. И виж тук даже има нещо такова, виж го, тук има за код седми. Да бе, знаем, нали бяхме там. Тук трябва... Тук има думи. Айде на втория етаж да умрем. Чакай да събера тия за всеки случай да са в мене. Няма, аз се пробвах 3 пъти. Ще ги изчезне. Не, аз ги събирам да са в мене. Ще изчезнат. Аз съм... да. Казах ти. Аз съм с ключа. Знам, отваряй. Чакай да го бутна го. Let's die. Нека мрем. Тук е заключено, тук е отворено. Добре. Мама ти. Да, тук е гълчето да се скрим да си таковаме таковата. Тук ни трябва отверка, която така и не разбрахме дали път как я намери, но не ме интересува. Стълбите загоре. Където няма нищо, се да оставя картината. Ти взели я? Да. Шума таки. Пах. Аз не помня къде беше втората картина. Аз сетих се. Тук горе има нещо, ме е заключено. Винаги е заключено, защото е смотано. Не мога да излезе. След тук вазата ще е паднала, всичко ще е тъмно на кучи. Чакай, нали тук трябваше да бутнем и тази ваза.
Ма не сега не. По-късно. Тук май има парче. Чакай, не ме бутай. Има, да. Взех го. Аз го взех. Аз имам 2. Те не бяха ли 2 точно стигащи? Не, 4 са. И ние имахме 1, 2, 3 и горе беше четвъртото. Не бе, човеко, трябва да са 4. Чакай, че ми звънят. Да намерим. С това оставеното са 5. Казахте, че някой се сети за мен. Чакай, че мои да се наместим на стола. Айде. Чакай, аз нагоре трябваше да съм. Марди! Кой се сети за теб? Виж, това тук иска батерии. Добре. Вярно, че са 4. Четвъртата не беше ли тук? Не ми улесняте работата. И всеки път са на различни места. Аз не помня къде беше. Аз ти казвам, всеки път са на различни места. Because God is stupid. Аз се скрих. Die dear. Now what? Please, dear. Какво беше? Okay, dear. Please continue. I'm listening. Моля да бутна тази ваза и да ми даде хартийка. Ако това ми падне на главата, какво ще стане? Не знам, стой там и ще разберем. Не бива да го... Не казах ти, че не трябваше сега да взех някакъв... Взех ноти. Взе ноти ти сега. Ма те не трябва. Ей, вече имаме един ключ. Време да отключим Чарлис рум. Пикаме. Nothing. Die. Now here is nothing. Now here it is. Charlie's diary. Hello, I'm Charlie. I'm 6 years old girl. I love playing the piano. I live in the countryside. And I may enjoy it a lot. My mom forced me to start writing a diary to improve my language, but I don't want to do it. Anyways, bye. Аз чета следващото. My mom is a housewife and my dad is always working, but I don't know what job he does. I think he works as a cleaner. He always has a smell of chemicals on his shirt. The purpose I'm writing this is because I won the school piano contest. My parents are very proud of me and they got me a toy train set. Today is my 10 years old birthday. My mom baked me a cake and I got 2 toy Barbies for my dad. My dad seldom smile, but he always give me toys to play. He always got me... Ne always, He also got me a telephone. For me, so I can call my friends. I thought I always wanted a mobile phone. They told me they will get one for my third birthday. Ти каза, so I can call my friends out. Това е Олфън. Олфън. Често, Олфън. Забравих. Сита. Last night I had Аз чета това. Last night I had the worst nightmare. I found out my parents died when I got back from school. And I woke up. Да, вие може да си го четете, ако не ви хареса нашето четене. Да. Няма повече страници. Мърдни. Време е да сложим картината и този да си съществува. Да започне да съществува. Ние, че вече не го видяхме в отворената врата. Thank you very much. Thank you kindly. Servant's room. Servantes room. На майката. С компютъра да си тряска главата в него. Аз имам... Don't stare!
Remember. Гледам. Here it Включи. is. А, stupid idiot. Wait. Това DLC е той човек, който видяхме. И той е отвратителен. Той не е човек. И той не е си... извънземен. Добре, десете. Той не си обръснал краката. И виждате. Нищо. Той е Сега, тук. пиши тук, аз ще ти казвам какво да пише. Не, трябва ни другата част. Нямаш пълния код. Remember. The resource. Пат. Казах пат. Shut it. Anna. I don't remember. Right here. You're gonna to get it. I don't remember what it is. Show me. Show me what it is. Частта от нотите. Чакай. Другата част, добре. Тук е където бяха имали фърлени бодис. Да, разбира се, както винаги. Нищо не се е променило. Не мога да ходя, бъгнах. Ето тук има една дупка, която ще ми следиш такова, ще ми скочи на главата. Оня, по-късно. Сега никой не го гледа. Нищо си правил към него. Тук не се отива право към него, а защо през миналите пъти не изчезваше, когато отида към него, а сега като отидох към него, аз умрях. От необръснатите крака. И защо долу има ток, а горе няма? И горе също има ток. Значи аз трябваше да умря. Да. Да ти пикам на краченцата. Идвай в пияна стаята. Сложих по всяко какво трябва да направя. Имаш листче. Имаш и ноти. Казвай кода. Какво трябва да направя? Добре, това листче, нали, гледаш, че едната нота е цифра. Имаш текст там. От ноти. Можеш да свържиш 2 и 2. Разбрали какво трябва да правиш? Да. О, добре. 8. Какво? 8. 8. 2. 1. 9. 2. 6. 2. 0. 7. Не му гледам очите. Това е. Корект е. Сега тук ще взема. Аз искам да го взема този път, моля ти се. Добре, айде. Ти взе с... Това е за буквите. Да, аз слизам при буквите да ги събера. О, да, знаеш ли защо не стана? Стария код, защото са го променили. Те са умни. Да, май. Аз спря тока. Да, аз просто си гледам в земята, дори няма да му обръщам внимание. И аз. Ето го, дори ето тук до мене. Беше зад мене току-що. Събирам последната. Събрали всичките в себе си? Да, казвай. А, Ей, Д. Кое? Ей. А. Да, казвай ми го на български. Q. Какво? Q. G. Г или J? Г. Л. Ще го казвам така, по-лесно ще ти е. Да. С. 4. Хаш. Няма хаш. Има Х. В мен няма такава буква. Виж, можеш да видиш от ръката ми. Не, аз ви... Ага. Q. Нямам... Аз в мен нямам хаш. Имам Д. Имам J и E. What the fuck? Чакай да взема земието. Аз не го гледам в очите.
What if I do like this and I go like this to reset it? H! There is no H. Am I stupid or something? Ето го H-а. Аз го взимам за всеки случай. Вземи останалите. Давай. Q, нали? Q. Не, Q. Q. Г е... Г... Л... С... Хаш. Бягай сега. What in the fuck? Взех батериите, качвай се нагоре. Взели ги? Да. Той идиот още не... Още съществува. Още и там. Сигурно в момента не си карал макала. Не. Той се премести между другото. Той трябва да се появи ето къде, ето го. Той ни гледа какво правим. Виж колко е сладък. С периферното зрение го виж. Къде е? Гледай към стената, дето е. Да, видях го. Видя ли? Той идва с нас да ни гледа. Сигурно е на кутия в момента. Гъп. Айде, това е за тока, нали? Топ 4 key. Топ 4. Избутаме. Топ флор. The topping floor. Топ флор, чакай. Аз отивам надолу. Сега е за ки, а сега е за това. Сега е за... Сега ще отворим тока. Ма той тока е пуснат. Не знам все пак. Лок кътър. Ще си го отворим. За всеки случай. Не помня защо трябваше да го отворим. Защото е тук ще светли сега. Да, ето виж. Сега е пуснат и виждаме тази тайна стая, която никога... Чакай, сега ни трябваше... сега ни трябваше кода. Той сега ще е различен, аз не помня откъде го взехме. Взехме го от 3-цифрен код. Взехме го от вазата, обаче във вазата беше друго този път. Не, във вазата беше пак същото, ама откъде го взехме този код. Да не беше 1, 2, 3, 6, 8. Мозък ни заби. Ринг, от ринга. По телефона ни го казаха. От ринга, ти при ринг. Да, при ринга съм. 824, тук беше същия, минали път. Помня, че беше 8 нещо си. Айде сега да ходим да се самоубиваме. 8, 2, 4. Enter. Тутун. Сега аз тук ще се намаля звук. Сега тук няма да имаме звук, защото не искате да... to be painful. Кетчуп на земята. Ти ще слезнеш, аз ще се да горе. Чуле? Ти трябва да дойдеш с мене. Аз ще да горе, защото, нали, после няма как да се качиш. Не помниш ли, че има начин и как да се качиш, че не трябва да се качваме горе? Не помня. Сега си покажем ушите. Така си обърсим малко главата. Да, офсетих се. Така. Оп. Айде, да, прическа. Така, отгоре малко, отстрани. Така, отстрани малко. Айде, идеално направихме се на шапка. Това защо е по-дълго от миналия път? Имам чувство, че сме безкрайно тук. Не, по-дълго и сега ще дойде, гледам го. And it's right here. Да, виждам го вече. Сега по кълшите, само да го чуете, сега ще ви го махна, за да не го боли, няма да го увелича. Ето това не го чухте, айде. Айде да ходим да мрем.
Още кетчуп. What is this place? Канал. Това е на майка ти мозъчната клетка. Are the bodies of the children and mom? Да, Не бе, Те са. това са растеничета. идвай към вратата. Трябва в тази врата да влезнем там. Няма как, чакай. А не мога да го отворя. Почти стигнах. Трябва да си навря... Чакай, трябва да си навряна в стената. Така. Благодаря. Нека да мем. Имам чувство, че в момента с тебе го правим хипер бързото. Умри. Аз се стръпнах. Аз не. Аз го очаквах, обаче не знаех, че ще е толкова шумно, защото миналия път може и да нямах звук. О! Аз съм добре. Аз го направих и не паднах. Иначе аз няма да го правя. Къде отиваш? Не знам. Идиот. Не ме джаджвай, знаеш, че съм идиот. Си тая. Нека да мреем, айде, влизаме Чакай. там и... Тук има части, яки крака, това са ръце, добре. Сърце, колкото главата ми има всъщност е в това малко тяло. Тук някой е измъкнал и аз там батерии пак ще ме вкарат в цилиндър. Аз съм Не бе! Аз съм лампа! Няма как да ми направите нищо. Аз съм лампа. След малко ще правим аутро, защото сме почти готови. Аз съм лампа, не може да ми направите нищо, аз съм лампа. Кой ни заключи? Лампата не може да се заключи, пуснете ми, аз съм лампа. Тут кога имаш мозък? David? What are you doing here? Давид? Do you really think I'm innocent? Ами не, Out! никога не съм... Никога не съм смятала, беше много коварен и изглеждаш на снимката си, едно искаш да убиеш деца и да се превърнеш в заек. Еми, прави аутрото и да обработвам. Виж, финиш тайм. Вече не е 1 час. Вече е 22 минути. Да, беше 50 и нещо ми налепят. Това е много готино. Става ми все по-добре. Да. Сета, то ние можеше да го минем за по-малко, ма трябваше да разкараме хората, защото те не знаят за какво става въпрос. Аз бях HealthBG. Абонирайте се, лайкнете видеото и ако ви е харесало, пишете долу в коментарите дали искате Chapter 2, защото аз наистина искам да продължим и наистина не сме пробвали още Chapter 2. Затова... И няма и да го пробваме. Не, ще го пробваме. Нищо е. Все ще дойде този ден да го пробваме. Няма да го пробваме. Айде, тя ви лъжи. Типа сега. Абонирайте се, лайкнете видеото и до следващия път.